как да монтираме радиатори като този отзаде, също и как да му увеличиме или намалиме броя на глидерите. Е този, който виждате отзаде, купих 10, а съм добавил 2. Вързал съм абсолютно всичко тук. Термоголата само не съм я сложил, тя се завива. И ето тук уплътненията. Сега ще ви покажа първо как да разглобиме глидери от друг радиатор. Защото това беше най-големия въпрос как да го направим. Ето от тези сега ще ви покажа с вътре в него. Ей тук. Не знам дали се вижда. Много хубаво. Ето така. Има ей това нещо. Което от едната страна е с лява резба, от другата е с дясна. И когато се завива, то ги приближава двете, а като се развива, ги отдалечава. То се намира и тук, на снатката. Между... Ей тук се пада. И пъхаме вътре, ей този ключ. За 22 лева. Дан Колов. Който го навираме и така. То запъва и въртиме яко, защото ги стягат. Вън обратно на часовникът и двете. И така се разглобя, по същия начин се сглобя. В средата има гарнитура. Ей такова, май от килингирит. Тази е вече, която сме свалила, ще сложа нова сега. Сега, ей тук съм пъхнал ключа, защото ми трябва 2 глидера и ще ги разделя ей тук по средата. Съм го пъхнал ей толкова. И са много яко ги затягат. Ме ми трябва обратно на часовниковата стрелка. Хващам с този водопроводен ключ. Ей така. Ей яко. Като гледам да не го мръдна, защото ще се размести. Туда, размести се, което е лошо. А. Ей сега запъна. И сега тук трябва много яко, е така. Не ли обратно на часовниковата, да? Да. И така, от тук и напъваме. Ох! Готово. Разхлави се. И сега. И другото. Ей как го навираме. Оп, готово. Стави. Няма нужда. Еца, просто. Я от тук. Еца, ще ви покажа как се разделечават вече. Ей така, сега върта по-малко. Малко от едната страна. Малко от едната. Ето след доста търсене, къде е пина по средата, го намерих ето и тук. Как се разделечава, виждате. И тук от тази страна. Малко е пипкава работа. Ето, разглобихме го. Сега ще покажа как ще го сглобиме. Двата на един, едното на един към 10, да става по 12. 10 плюс 2 е 12, 10 плюс 2 е 12. Ето го радиатора в дясно, който е с 10. Току-що даже не му махам найлончето, че после като се бладисва. И не се надраска, докато се махне всичко. Ето го нипелчето, за радиатор специално. Слагам му е това уплътнение от килингирит, което би трябвало да се раздува, като има вода. Е така го слагам по средата. Е така. Малко. Трудна работа. Е така. Ето вижте как изглежда. А вътре са пъпките, които... Ето ги пъпките, които... за които се закача ключа. Който е просто едно огънато арматурно желязо. Е така го слагам. И от другата страна също нещо се случва. Така. Трябва внимателно да ги да махна старите гарнитури, които ще забравя да махна. Слагам нова. Така, подпираме го. Оп, значи, проблема от това направление е, че всъщност ще тук се навиват наляво. Че от тази страна трябва врата. Ето, другата посока и веднага започва да се навиват.
Ето. За да закача радиаторът, тук в газо, понеже дадим газобетон, сме и пробили дупка с бор корони, сме го напълнили с цимент и после сложим този дюбъл, който се вижда. Ето как изглежда. Дюбъл и директно скоба за радиатор. Ето, е така. Е такъв дюбъл. Обаче сега не е изсъхнало, няма го правим и затова ги поставям на стиропорчето. Е така. Сега само ще вържеме връзките. Значи имам един такъв комплект за... Понеже радиатора, тук има доста голям отвор. Ето може да го видите колко е голям. И трябва да му навиеме и такива редуктивни... То си е направо редуктивен нипел от... Не знам колко, един цол на половин. Ето вижте го, то си има гумено уплътненице, така че тези като ги слагам, като ги навивам, не е нужно да им слагам кълчища, тефлон и така нататък. И тук е така ги завиваме. От едната страна с лява резба, от другата с дясна, това го основи. От дясната с дясна. И тези неща. Радиатора ще бъде на кръст. Горе идва топлото на диагонал. И тук идва топлата вода. Тук се връща охладената в долния крак. Така има максимална ефективност. Тоест, ей това е обезвъздушаващо пинче. Ей тук то пак си има гумено уплътненице. Го завиваме. Ей това е тапичка. Която я слагаме ей тук в този ъгъл долу. Ей тук след това имам комплект, който съм си купил с термоглава и сега ще покажа какво има в него. Не беше много ефтин, си имам 50 лева за един радиатор. Термоглава има ей такъв евроконус, 2 на брой, ето в пликчето. Два наброя евроконус за Pexal Pex тръбата. В комплекта има още едно холендърче и кранче за отгоре де факто се навива термоглавата. Е така като махнем и това и отгоре се навива термоглавата. Ето така изглежда вече термоглавата завита. Сега ще го развия. Но няма се не се щупила. Ей тук има едно пинче, което термоглавата го натиска. Така го натискам с пръст. Ама сега не ми трябва да хабя. Връщам му е това кранче, което просто го натиска пинчето. Тоест, това се използва и без термоглава. И отдолу имам едно ей такова пак миниатюрно кранче и холендерче за долния гъл. А на това съм му навил кълчища с вода и тефлонова лента и ще си го навием ей тука. Само че за да го навия, първо трябва да му махна да развия холендерчето. И ей тука има за 600 грам, както виждате, което се навива. Слагам го е така. И започвам да го завивам в холендърчето. И слагаме кранчето за завиване в холендърчето. Малко по-ше ги стегнем всичките на куп. А ето сега на това ще навиеме кълчища. От тези кълчища така просто взимам малко. Е така тънко, изтеглям някакво количество, е така космита, тънко. Е така тънко да изглежда. И в посоката, в която ще го навиваме, така че кълчищата да не са мачката, е така. Се взима. Навивам го в тази посока. И е така навивам. Отгоре. Е така на широко. За да влезат хубаво в
на мотките. Изглежда малко гадно, но преди да го навия вътре, му слагам малко водичка, за да се раздуят, защото му правя суха проба с компресор. И както е така, го поливам малко. Ей така, с водичка. Капе и отгоре. То се заглажда. Ето. И отгоре навиваме малко тефонова лента. И така. Няколко навивки. Тефонова лента. Ей така. И разбира се, точно когато прави ключа, ще свърши. Но. Ей така. Достатъчно е. И го навиваме като предното с ключът. Този път долу. Както съм си сложил пръчето ей тук, след като огънах тръбата, напъхвам това, което е на евроконосчето вътре и маркирам го, докъде трябва да отрежа тръбата точно. И с тази ножица за тръби. Отрязвам. А, така. След това наденвам холендърчето. Ринга. Слагам ринга и вече самото металче, сърцевина с уплътненията, го напъхвам вътре. Така, пъхвам го в малко, ето като на оцелина. Е така влиза. И сега навивам. Което е много трудна работа, защото обикновено не пасва точно. И така. И след това единствено го стягам с тези клещи. Раздвижен ключ, как се казва. И така го стягам. Е, така достатъчно. И холендърчето стягам. Че е достатъчно. И вече закачихме накрая радиатора, след като затегнах всички съединения с раздвижения ключ. Тук също монтирах за крана с термовентил и отдолу. Това е общо, ето как става.